Като Международен ден на жената, 8 март се празнува от 134 години насам. Това е ден за признание на икономическите, политическите и обществените постижения на жените по цял свят, затова е част от културата на много страни. В нашата гимназия този ден бе зареден с много настроение. Момчета подаряваха цветя и подаръци на малки и големи дами, на учителки и ученички. Учителите също не пропуснаха да отпразнуват празника с малко парти в обедната почивка. Вижте кой, какво и на кого подари на празника. Здравей, честит празник! Благодаря. Кой днес ти честити празника? Ами са учениците от класа ми, няколко госпожи, да, ученици от другия клас, от другите класове. Празника ми честитиха брат ми, момчетата от моя клас, на най-добрата ми приятелка баща и мои приятели. Семейството, приятелите. Някой подари ли ти нещо? Да, момчетата от класа ни бяха купили за всяко момиче по една роза. Подариха ми това цветенце, момчетата от моя клас. И обичта си. Да, и обичта си. Семейството ми подари цвете и няколко приятели също ми подариха цветя. А какво им подари? На Поли подарих няколко усмивки, на мама ми подарих цвета, а на Цвети нищо. Цветя. Какво се подарява на този празник? Най-хубавото нещо, което жената очаква, е цветя. Ще отпразнувате ли до вечера празника си с вашата дама? Ще го отпразнуваме. Не.